Добър вечер, започват новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Да видим по-важното от 29 април. Изчезнаха костите на погреба на старица в Чародейка. Кметът награди шампионките от Дунав 8806. Възможно ли е в 21 век да изчезнат костите от гроб на близък човек? Може, ако е погребан в Русе. Семейство Стойкови е в шок, че в гроба на баба им лежи друг мъртвец. Семейство Стойкови от Русе издирва костите на своя близка. Жената е починала през 1983 година. На 26 април в гробищен парк Чародейка хората откриват, че в гроба на баба им е погребан друг човек. Подават сигнал до общинско предприятие Обреден дом. Днес се обадиха на майка ми, за да потвърдят, че всъщност гроба наистина е изкопан. Станала е грешка, гроба наистина е изкопан, но костите са прибрани. Не знам как точно са установили, че са на баба ми, тъй като имаше и доста други нови гробове. Ще си търся правата до край. От Обреден дом уверяват потресените хора, че ще върнат и погребат костите на починалата в нов гроб с нова плоча за тяхна сметка. Семейство Стойкови твърди, че миналата година са платили нужната такса от 25 лева за откупеното гробно място до 2029 година. Директорът на общинското предприятие Михаил Павлов обясни, че случаят се проверява. Официалното му становище очаквайте в емисията ни утре. Бетонова помпа се преобърна около 15 часа днес на тир паркинг по булевард България. Съоръжението потрошило част от строежа, на който работи, и по чудо не взело жертви. Помпата се управлявала дистанционно и операторът и бил извън кабината. След края на работния ден тежкият автомобил се наклонил внезапно на една страна. Стрелката се е стоварила върху строежа, където за късмет нямало никого. Предполага се, че причината за инцидента е силният вятър. Не е изключено помпата да не е била добре укрепена. Случаят се изяснява. А сега към друг проблем. Жители в русенския квартал Трите гълъба незаконно разширяват дворовете си. Някои пасат кози и овце в заграбените места, алармираха техни съседи. Децата ни няма къде да играят, алармират жители в квартал Трите гълъба. Причината е, че техни съседи незаконно разширяват и заграждат дворовете си, разказват хората. Два от случаите на заграбени места са в имоти на кръстовището между улиците Елисавета Багряна и Агликина поляна. Възрастен мъж е преградил там голяма тревна площ около трафопостове на Енергопро. Използва го, за да пасе двете си кози. Той отказа да коментира обвиненията срещу него. Друг човек в квартала пък разширил двора си, за да отглежда 200 овце, негодуват жителите. Който където намери там за гръва и казва мойто, да си махне колоите и мрежата, децата да играят. Е, тукате. Ако трябваше с напремени люлки, паразалки. Преди седмица Николай Николов пуска жалба до кметския наместник в квартал Средна кула Ивелина Гайрева. Той описва незаконните действия на съседите си. Отговарят му, че земята не е общинска собственост. Комплексният онкологичен център и областният център за психично здраве могат да се слеят с многопрофилната болница за активно лечение в Русе. Идеята е на здравния министър доктор Петър Москов. Целта е да не се дублират дейности и да се намали администрацията в лечебните заведения. Грешка би било, ако комплексният онкологичен център и областният център за психично здраве преминат към многопрофилната болница за активно лечение в Русе. Това заяви управителят на онкото доктор Камен Кожухаров след огласената инициатива на здравния министър доктор Петър Москов. Една от причините да се сливат лечебни заведения е, че се дублират дейности между онкологичната мрежа и многопрофилните болници. Което така малко е казано на едро. Много малка част от нещата съвпадат в дейността ни. Относно другите дейности, като лъчеви лечение, химиотерапия, част от образната диагностика, радиоизотопната лаборатория, отделението по нуклеарна медицина, диспансерните прегледи, отделението по палиативни грижи, тези неща ги няма в това. В многопрофилните болници. Няма ги изградени като структури, да не говоря за персонал. Целта на министър Москов е да се намалят също администрацията и разходите за нея. Така обаче дейностите на болницата ще станат прекалено много, за да се контролират. Не може ръководството на предприятието да го контролира такова предприятие.
дали с малък човешки ресурс. За да го контролира, трябва да наложи по-голяма администрация, която да контролира надолу звената, които са към предприятието. И къде тогава ще дойдат съкращенията в администрацията? И в двата диспансера работят активно по европроекти. Една от клаузите по тях е така нареченото условие за устойчивост. Кандидатствалият не може да се променя като юридическо лице статут и дейност за 5 години, иначе санкциите са огромни. Ако предложението на доктор Петър Москов се приеме, ще се появи и дупка в системата. Докато болницата се пререгистрира с новата си дейност, ще минат месеци и няма да има кой да обслужва пациентите. Управителят на областния Център за психично здраве доктор Теменушка Матева отклони за утре настойчивата покана на ТВН за коментар. Правителството одобри и предложи на Народното събрание да приеме промени в закона за семейните помощи за деца. Така родители, които изоставят отрочетата си, няма да получават семейни помощи. С проекта се въвеждат повече гаранции, че те ще се предоставят на тези, за които са предназначени. Предлага се законът да бъде приет от 1 юли 2015 година с изключение на няколко разпоредби, които ще влязат в сила от началото на 2016 година. Оставаме на социална тема. Още русенци ще имат личен асистент до края на годината по проекта «Нови възможности за грижа». Следват подробностите. Одобрената квота за община Русе за услугата личен асистент е 14 160 часа. Заявления са подали 388 болни възрастни души и хора с увреждания. Оценени са нуждите на всеки кандидат и предстои да ги класират. Квотите са в часове, за това се изготвя социалната оценка и тя накрая излиза с потребност от часове обгрижване и какво трябва да се случи в тези часове. Дали на някой просто трябва да, нали, който е неподвижен, трябва да отиде да се напазарува, да се заплатят такси, нали, комунално битови разходи, в къщи да се носи храна или ако някой са на патронаж, дори ползват по час-два, което всеки има различна потребност. От районна дирекция социално подпомагане напомниха, че ще има още един прием и оценяване по проекта «Нови възможности за грижа». 17-годишен тинейджър показа среден пръст и заплаши с пластмасов пистолет общински служител на общинско предприятие комунални дейности за репатриране на неправилно спиращи автомобили в Русе, съобщиха от полицията. Ученикът бил в кола Opel с 18-годишния и шофьор в младежкия парк. Когато репатраторът се приближил, хлапакът започнал да се държи грубо и да го обижда. После направил неприличен жест и насочил пистолет. Opel-ът изчезнал, щом се появил униформен полицай. Бегълците били издирани по горещи следи и заведени във второ районно управление полиция. Иззетото оръжие се оказало пластмасова играчка. Случаят се разследва от бързо производство за хулиганство по член 325 алинея 1 от наказателния кодекс. Поглед към образованието. Професионалната гимназия по икономика и управление Елиас Канети ще приеме 130 ученици след 7-ми клас за новата учебна година. Те ще могат да избират между 5 специалности. Професионалната гимназия по икономика и управление Елиас Канети ще приема ученици след завършен 7-ми клас по специалностите оперативно счетоводство, бизнес администрация, митническа и данъчна администрация и икономика и менеджмент. От 2 години е утвърдена и електронна търговия. Това са търсени и хубави специалности, защото имат много широк спектър на икономическа подготовка, която дават на учениците. Кандидатстващите ученици обикновено вписват всички специалности. Най-интересна за тях е икономика и менеджмент. Всяка от специалностите предвижда 40% от професионалната подготовка на децата да има практическа насоченост. В тези специалности те разработват бизнес проекти, работят в учебно тренировъчно предприятие, разработват проекти, така че аз лично не бих делила специалностите на по-добра или по-лоша. Гимназията работи по програма ученически практики за учениците от 10, 11 и 12 клас. Чрез нея те могат да стажуват в фирми и да им се плаща. По учебния план 11-класниците и 12-класниците имат задължително производствена практика на реални работни места. Тази година гимназията по икономика ще изпрати 130 абитуриенти. Насочила съм се към висше учебно заведение в град Варна, за да продължа това, което 5 години съм учила и за което смятам, че имам достатъчно добра подготовка. Защото смятам, че там ще ми дадат още малко да надградя, за да мога да се реализирам в професията, която съм избрала след това. Това, с което смятам да се занимавам от тук нататък, е да уча право, висше образование с право в Русенския университет. Близо 95% от завършващите абитуриенти продължават да учат по специалността и си намират работа. Все повече възпитаниците на гимназията остават в България.
Следват любопитните новини. 18-годишна ученичка грабна титлата Мис Силистра 2015. Конкурсът е кръг от веригата Мис Вселена България. Кастингът за най-красива силистренка на модна агенция Art Fashion България събра 8 претендентки за титлата на възраст между 14 и 19 години. Конкурсът премина в три етапа. Красавиците дефилираха пред журито с моряшки рокли, побански костюми и официално облекло. Безапелационен победител в надпреварата със своите 168 см стана Лидия Гаврилова, която е 12-ти клас в природно-математическата гимназия. 18-годишната красавица се окичи с короната Мис Силистра и получи голямата награда на общината – бижута от една от най-престижните световни марки. Заключителният кръг на конкурса «Мис Вселена България» за 2015 година ще бъде през есента. На него излъчените красавици в регионалните конкурси ще си оспорват едноименния приз. Той ще осигури пропуск на победителката за заключителния етап на световния конкурс. Музикантите от симфоничния оркестър на Държавната опера в Русе и цигуларката Божидара Кузманова-Владар ще звучат във втората концертна вечер на австрийските музикални седмици. На диригентския пулт в зала Филхармония ще застане маестро Найден Тодоров. Директорът на Русенската опера ще дирижира концерта във втората вечер на австрийски музикални седмици в Русе. Какво да очаква публиката? От една страна имаме едно невероятно романтично произведение, каквото е увертюрата от Goldmark. От друга страна имаме концерта от Корнгот, с който имам лични спомени като негов първи диригент в България и който, освен всичко друго, е написан по теми от различни филми. Найден Тодоров ще дирижира и творба на своя професор по хармония Иван Ерут. За солист на програмата е поканена Божидара Кузманова-Владар. Тя живее над 20 години във Виена и има специално чувство към произведението на Ерих Корнголд, защото... Има много красиви мелодии в него, има много, много виртуозни пасажи, но всъщност... Цялата романтика на Холивуд от 20-30-те години е вътре в този концерт и много го обичам. Божидара Владар има много записи с известни майсторски италиански инструменти от 17 и 18 век. Свири на цигулка от Джовани Франческо Пресенда от 1835 година. Концертът е в четвъртък от 19 часа в зала Филхармония. Кметът награди шампионките от Дунав 8806 Пламен Стоилов и екипът му приветстваха баскетболистките треньора Георги Бошков и клубното ръководство за спечелената пета титла на страната. Ръководството на община Русе спази традицията и прие шампионките от Дунав 8806. Момичетата на Георги Бошков спечелиха петата си титла на България в понеделник. Имаме не само най-силния отбор, имаме най-красивия отбор. И аз съм горд като русенец, че такива красиви момичета показват такъв железен мъжки характер. Бъдете уверени, че ние ще ви подкрепяме все повече и повече, за да постигате все по-големи успехи. Страхотни сте момичета, благодаря ви. Ръководството на Дунав потвърди отново желанието си да има представител в управителния съвет на Българската федерация по баскетбол. Президентът на клуба Красимир Трифонов все още не е решил окончателно дали ще остане начело. Той благодари на всички за подкрепата и добрата екипна работа. Както излязохме с чест от първенството, така ще излезем с високо вдигнати глави и от трудностите, които нас полетяват. Няма как, това е спорта, но пък ние сме доказали, че няма проблем, който да не можем да преборим. И се надявам до година отбора да е още по-мотивиран. Капитанът Зорница Костова благодари за подкрепата и доверието в трудните моменти през сезона. Искам да благодаря и на моите съотборнички, без които нямаше да сме тук днес. Искам да... Разчувствах се, защото... Не мисля, че е момента сега в момент, нали, точно сега да го кажа, но за мен наистина е истинско удоволствие да се състезавам до всяка една от тях.
Пламен Стоилов връчи на Красимир Трифонов отборна премия от 5000 лева. Всички се възползваха от възможността за пореден път да се снимат с очарователните шампионки на България. Боксов клуб Русе е вице-републикански шампион при младежите. С спечелените 4 медала възпитаниците на треньора Калоян Димитров бяха изпреварени единствено от ЦСКА. Младите състезатели на боксов клуб Русе се класираха втори на републиканското отборно първенство за младежи. Титлата завоюва ЦСКА. Треньорът Калоян Димитров изведе 7 боксори на ринга в София. Златан Златанов, Иван Атанасов, Асад Бузмов и Георги Николов спечелиха общо 4 бронзови медала. Бокса се променя всяка изминала година, се променят правилата в бокса, променя се стила на игра. Трябва да се работи всеки път с промяната. Просто това е, значи имахме добри момчета, които трябваше да станат шампиони. Златан Златанов е опитвал вкуса на победата още преди 3 години, когато става републикански шампион в категория до 76 кг. Вече се боксира при тежките над 91. Въпреки че не е натрупал опит, отново успява да се качи на почетната стълбичка. Справих се добре според мен. Благодарение на моят треньор Калоян Игнатов, Павел Саров, Съби Събев. Претендентът беше добър. Доволен съм от всичко. По-малкият брат на Златан Кирил също работи усилено и носи успехи на клуба си. Той завоюва бронзов медал от държавното лично отборно първенство за юноши в Пазарджик в края на март. Моите тренери ме подготвиха много добре за 6 месеца, след което се качих на ринга в Пазарджик и казах това, което мога. Моите противници имаха повече опит от мене и това се пролича. След 2 седмици предстои държавно първенство за младежи от 18 до 22 години в Ямбол. Такива бяха по-важните новини на 29 април. Следват прогнозата за времето и рубриката Hotspot. Останете с TVN. Приятна вечер!